Тихо се чу. Отче святи Боже, Господи Боже, ето ни тази вечер отново заставаме, святи Боже, с дух и истина. Боже, ние ти благодарим ти за този изминал ден. Благодаря ти, Боже, че във всички си дни и години пазиш ни от всякакви злини. Ние ти благодарим ти, Боже. Благодарим ти за това общение, на това събиране. Боже, Господи Исусе, преклони ухо. Чуй, Господи, молитвите ни и погледни дълбочините на всяко едно сърце по-отделно, Господи Боже. Отче святи Боже, Господи Исусе, по всяко време ние се нуждаем от Твоята подкрепа, Господи. По всяко време, Господи, ние се нуждаем от Твоята сила, святи Боже. О, Господи Боже мой, докосвай се тази вечер в нашето събиране, което събрахме си, Господи. Защото ти казваш, където са двама, трима събрани са в Мое име и аз съм между вас. Ние сме повече от двама, трима, Господи Боже. О, святи самогъщи Боже, докосвай се тази вечер, Господи, до нуждите на моите брати и сестри. Докосвай се, Господи, до проблемите ни, Господи Исусе. О, святи Боже, Господи Исусе, ти казваш, Господи Боже, що двама, трима се съединяват в едно, каквото да поискате в Мое име, аз ще ви го дам. Ние искаме, Господи Боже, да ни крепиш, Татко, в тези тежки, силни времена, Господи. Ето, стъпка по стъпка стават дните, по-тежки, по-трудни. Това, което е писано в Словото Ти, ето това се избъдва. Защото Ти казваш, небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. О, Господи Исусе Христе, въпреки че, Господи Боже, куцаме, но Ти даваш сила на нозете ни да извървим пътя Ти към спасението, Господи Боже. О, святи Господи, докосвай се тази вечер до нашите брати и сестри, Господи. Боже, Ти знаеш тяхните проблеми, защото Ти казваш, молете се за един и други, за да оцелеем, да здравеем. Ако грешим в молитвите ни, святи Боже, пусти ни, Господи Боже Исусе Христе, води ни, святи Боже, чрез Твоите прави пътеки, заради името си, Господи Боже. О, Господи мой, докосвай всяко едно сърце тази вечер с моите молитви, Господи, да се докоснат душите на царя, царете. О, святи Господи Боже, излей духа Ти, помазанието си тази вечер върху всички моите скъпи брати и сестрички, Татко. Ако има някой нуждичка или някой болен между нас, Господи, аз ти ги стигам, Боже, пред Твоите нозе, с Твоите пребодени ръце, с Твоята сила, с Твоята любов, Господи, да ги докоснеш в Твоите рани. Има изцеления, изцели моите брати и сестрички. Господи, докосвай се до всички нас, Боже, Господи. Дай ни винаги по всяко време силата, Господи, да извървим пътя Ти към спасението. Алелуя! Отче святи Боже, докосвай се, Господи, до отпадналите ни брати и сестри, тези, които са се отдалечили от Твоето Слово, от тези, които са отдалечили от Тебе, Татко. Срещни ги, Господи Боже, и ги върни от лошите пътища, Господи, по Твоите пътища да следват и пред Теб да застават, Боже мой. Моля Ти се, Господи, чуй, Господи, тази вечер нашите викови, нашите гласове. Алелуя, Татко мой, докосвай
Докосвай Иса Боже, Исусе, до нашите семейства, докосвай Иса Боже, до децата ни, които децата ни идват младите, след нашето поколение. Господи, Ти да имаш грижа за тях, Господи Боже. Докосни ги, Боже, откъсни ги от този свят, Исусе. Моля Ти, Отче святи Боже, не издигаме, Отче святи Боже, пред Твоите очи правниците ни, Господи Боже. Ето стъпка по стъпка правниците ни измъчват народа, търмозят народа. Господи Исусе, разум и мъдрост дай на правниците ни, Господи Боже Исусе, и те да чуят Твоя глас, и те да опознаят пътя Ти, и те да бъдат спасени, святи Боже. Господи, докосвай ги тази вечер, смили си на тях, Господи Боже. Халелуя! О, слава и величие на Тебе, Татко. Аз се моля, Татко, за пастира ни пакри, Господи. И знаеш колко го обичаме, колко не е трудно. Докосвай го тази вечер, Исусе, с Твоите рани. Докосвай тялото му, настановявай всяка коса от него, докосвай всяка сухожилия, Господи. Освободни го, Господи, отново да тича, отново да проповядва, отново, Господи, да бъде като ловец за риба. О, Господи Боже, докосвай го, Боже, тази вечер. Нека да чуя Твоя глас. Господи, дай ми отговор за него, Исусе. Ти знаеш, Господи, колко го обичаме, а колко повече Тебе, Татко мой. Благославяй го изобилно, безобилно. И всички наши брати и сестри, тези, които са включени в тази програма, в това събиране, в това общение, моля Ти, Господи, благослови ги, Господи, тази вечер, тяхните семейства, тяхните дечица. Алелуя! Господи, идваме пред Тебе от този свят, от родинени, обединени. Пред Тебе има мир и свобода и спокойствие. Благодарим Ти, Татко, за всичко Ти благодарим Ти, за храната, за облеклото, за здравето, за благословението, за всичко, Господи Боже. Благославяй тази вечер нощите ни, Татко. Господи, дай ни благословени и спокойни нощи тази вечер, Боже. Ти пребъдвай с всички нас, Господи Боже, и не покривай с Твоята свята кръв. Всичко това сме просим в името на Отца и Сина и Святия Дух. Алелуя. Амин. Амин, амин. Брат Митко, направи една кратка молитва, брат Митко, давай. Искам да късам в тема. Телефоната. Велики святи Боже, всемогъщи и ниски, Те благодаря за днескашния ден, благодаря за Твоето благословение, за Твоето помазание, за Твоята сила. Благодаря Ти, Господи, че отново ние сме събрани, Боже, в Твоето тело, за Твоето ние сме, Господи, Твоето частици, които изграждаме Твоето тяло. Благодаря Ти, Господи, че наистина Ти присъстваш в присъствието на Твоето в Твоето събрание, Господи. Както казва Словото събрание, двама или трима, Господи, в Твоето име, Ти си помежду нас, Господи, си Ти благодарен. И Ти моля, святи Божи души, изпълнени, Боже, със Святия си Дух, Господи, за да може, Господи, да има благословение, за да има помазание, за да има сила, за да има силение. Без Святия Ти Дух, Господи, ние сме ни правни християни, които няма и дела, Господи, които да изработят спасение. Но когато Ти ни изпълни със Святия си Дух, когато Ти присъстваш, Господи, когато Ти благоволиш да благославяш, защото тогава, Господи, има благословение, има, Боже, и успех за това, което ние си молим. Благослови, Господи, сега тази вечер, които са влезели, Боже, и те, които не са можели да влежат. Не си молим, Господи, нека да ги използваш винаги със Святия си Дух, нека да ни навравяш в Духа и си предаваме, Боже, в Твоята воля. Вярваме и знаем, че всичко съдейства за добро
на тези, които вярват и уповават и се надяват, те оставят се в Твоите ръце, Боже. И наистина, както казах преди малко, просим Твоята воля. Благослови вашите семейства, благодаря Ти за съпругите ни, Боже, за децата ни, Господи. Благодаря Ти, Господи, за всичко там по небеса. Предаваме се на Тебе и се оставяме в Твоите ръце. Благослови тази част, Словото Си, Боже, който е вечният Ти хляб, нека наистина да ни нахрани с духовно, Боже, за да промени живота ни и живота ни да бъде коренно променен. В името на Исус се остави в Твоите ръце и Ти благодарим. Амин и амин. Слава Богу на Господа. Амин, амин. Спрете ми хваните, ако ще. Пиши името на Фейсбука да ме прави. Спрете ми хваните микрофон, спрете. Цвете, добре, слава на Бог, добре. Така, днеска темата, в която ще говорим, е времето, в което живеем или в какво време живеем, защото вижте сега. Всичко стъпка в стъпка отива на своя край. И добре е наистина да разпознаем според Библията времето, в което живеем. Господ Исус казва преди нас и събития, чрез които предупреждава човеците и най-вече църквата. И е хубаво като християни да разбираме в Словото Божие, да разпознаем времето, в което живеем и наистина да се предпазваме в крайна щата, това, което предстои. Сега тези хора, които не вярват, те се продължават така, се не верят. Но всичко отива на своя край и ние като християни трябва да знаем това, което е писано в Словото Божие, се изпълнява. И аз не се бих желал днес с Божията помощ да разсъждавам тези неща. Защото вижте, Словото Божие наистина не само ни информира за събитията, които ще се случат, но и ни предупреждава за опасности, които стоят пред християните и църквата. Значи това, че си във вярата, това значи няма да има притеснение, няма да има проблеми. Напротив, ние вече знаем Словото Божие, че имаме враг, знаем къде живеем, знаем наистина кой е княз на този свят. Това е важно и наистина знаем и осъзнаем времето, в което преминаваме. Вижте, Словото Божие казва така. Римляни 13 глава, защото спасението е по-близо до вас сега, отколкото първо повярвахте. Всички от нас, когато е правил Господа при години или няколко повече години, тогава се вярвал Бога стъпка в стъпка, полека и наближава времето, когато ще при Господа и времето на тази земя наближава, разбира се. Иска се, осъзнавайки това, което е писал Словото Божие, вече да коригираме живота си и да покажем с всичко, че наистина си беше Божи деца. Оставили сме греховете си в миналото, оставили сме миналото в миналото, вече живеем нов живот в Христа. И тук в Словото Божие ще дава ни така да разбираме, че на тази земя вижте, има Бог, има ангели, има и дявол, има и демони. Това са все реалности. И трябва да разбираме къде живеем сега. Вижте, кой е княз на този свят? Бог е невидим, дяволът е невидим. Ангелите са невидими, демоните са невидими. Всеки има, и дявол, и Бог има своите ангели, ако мога така, чрез които действа. Но Божите деца, трябва да знае, че Бог е в тях, Бог е с тях и Бог няма да ги остави. В Словото Божие казва така, в 1 на 5:19. Знаем, че ние сме от Бога. И целият свят лежи в лукавие. Целият свят, гняза на този свят страна. И това е нещо, което трябва да разбираме. Сега, в Йоан 14 глава, 13 стих, Исус каза на учениците си. Вижте какво казва сега. Йоан 14:30. Това каза, това се думи на Христос. Аз няма вече много да говоря с вас, защото иде княз на този свят, той няма нищо в мене. Иде княз на този свят. И много си, в други се казва, че в Йоан 8:4 тук говори на юдеите, които начиха себе си Авраама потомство, и той им каза така: вие сте от баща дявола и желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край човекоубиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, защото лъжат си лъжата на баща. Тук се говори за дявола. И наистина сега някой ще каже: добре, какъв е проблема? Защо хората в този свят не разбират, че има истина, има спасение, има чест живот? Защо хората не искат? Ето виждаме сега около нас семейства, вземете, съпруги, деца, внуци, брати и сестри, ми, хора, които обичаме и искат да спасят. Защо не искат да вярват? Защо се стои проблем? Понякога говорим нашите хора, които са в махалата, след колегите на работа, и някакъв път хора се подиграват, други просто нищо ще казват. Ще кажа защо. Причината, основната причина е дявола, разберете ме. Ще кажа защо и ще кажа сега. Коринтияни 4 глава. Но ако проповядаме, благовестието, което проповядаме, е покрито, то е покрит за тия, които погиват. За тия невярващи, чието
Бога на този свят се слепил, да не ги оздаде светлината, основното благословие на Христа, който е образ на Бога. Виждам, че има един, който се заслепява. Дявол се опита на хората да се да каже, това е живота. И яжте, пиете, веселете се, това е живота, няма друг живот. И вижте, много път съм казал, света, той свет, който живеем, това е като и много пъти обичам да дам една аналогия, като един куклен театър. В един куклен театър сега ние виждаме това, което става на сцената, в куклите. Но отзад има един, който движи всичко. И хората се радват, куклите разпляскат. Но отзад има един, който движи всичко. Така е в този свят. Този, който дирижира за това, което виждам, това е дявола. Изкушенията, походите на пътя, всички неща, които стават в този свят. На този словото може да предупреждава. Не любете света, пазете се от този свят. Значи говори за духа на този свят, в който живеем. И сега вижте, в притчи, относно света, който живее сега, има някакъв път сега при малко света се говори за управниците. Хубаво е само за нашите управници, но трябва да имаме ясно разбиране на какво служи тя в случая сега. И когато идеме живота в една нация, отношението към хората разбираме кой е Богът на какво служат управниците. Разбира се, се можем за тях да Бог да ги промени. В притчи 29.2 казва така. Притчи 29.2 казва така. Когато праведници са на власт, народ се радва. А когато нечестивият на власт, началства народът стене. Погледнете на нашия народ какво става. Радва ли стене? От това гледате, си дайте отгоре. После седми си казва така. Праведният го е грижи за слабата на бедните, а нечестивият не иска да знае. Когато видят хората бедните, немощите, аз кажа, че реално едно управление се разбира от това какво отношение има към хората, които са неправдани. Към бедните, към болните, към тези хора, които са най-нища класа. И от това какво отношение има към тях се разбира който е техният господар, за жалост. Това е истината. В притчи 19.17 казва така. Притчи 19.17 казва така. Който показва милост към сиромаха, дава назаем на Господа. И той ще възде владението му. Виждате какво ставите? Бог се отрешава с сиромаха, с този, който е ниш в този свят. И Бог не укрива нещо. И зато е много важна истина, те ще ги разбираме. И когато хората в този свят, големите не са от тези, които са най-долу, може да се прави спуска, кой ги ръководи. Не са молим Бог да докосне, да се променят, да се обърнат към Него. Но в Словото Божие, Словото Матия 11.5 казва така, че и на сиромаси се проповядва Бога на сиромаси. Тези, които са най-долу, те купнеят, са гладни за Бога. Помните, когато Христос дойде, не отиде при богатите, не отиде при тези, които са най-най. Той отиде при тези, които са най-немощите, най-бедни. Това бяха рибарите, хората, които са на нища класа. Един от тях и те го познаха. Макар че имаше и после богати, които се обърнаха към него. И фарисеи имаше, които се обърнаха. Но примерно беше това, при тях дойде. В Словото Божие Яков казва така. Яков 2 глава. Яков казва колко е ясно. Ние сме богати, обаче не в пари, не в този свят. Ние сме богати с вяра в Господа. Когато имаш Бога, имаш всичко. Имаш всичко. Словото Божие казва, млад бях, остарях, не видях праведни оставен, нито потомството да проси хляб. Така че Бог няма да остави. А Яков 2.5 казва така. Чуйте ли, близки ми братя, не извали Бог онези, които са сиромаси и светски неща, но богати с вяра. И наследници на царството, което е обещал на тези, които го любят. Имаме Божие царство, имаме Бог, който не обича. Ние сме Негови деца, ние сме богати с вяра в Него. И Бог казва Словото Божие, млад бях, остарях, не видях праведни оставен, нито потомство да проси хляб. Така че да не правим крачка в този свят, да отидем да кажем, ама сега този свят има толкова много неща, които са като изкушения. Изкушенията са страшни, разбирате ме. Аз си казах, за всичко това, което виждаме, стои един кукловод. Този кукловод движи този свят. И си казва така, стои Словото Божие така, не любете света, нито който на света, ако люби някой света, него не любов към Отца. Защото всичко е света, похота на плътта, ще ставят на живота, пожарят на очите. И не от Отца, но от света. Света преминава и походите, който върши Божията воля, препътват до века. Слава да бъде Господи. Сега. А пример 6.16, Словото Божие казва, че всеки сам избира на кого се поканем. На този свят, на тези неща, които виждаме, или на Бога, когато вярваме. И тук сега вижте, това е избор. Никой не може да спаси, за жалост. Сега запомните, Лот искаше да спи жена си, те се обърнал стана там. И днес е така. Днес има семейство около нас. Най-благословено семейство е това, което цялото семейство, което познава Бога. Когато има проблем, сядат на колени цялото семейство. Когато са радости, пак са заедно с цялото семейство. Това е най-благословеното нещо.
съпругата, децата, носи си хората, които те е най-хубавото нещо. От това по-хубаво няма. И в Словото Божие казва така, не знаете, че комуто предавате себе си, като послушате другим, слуги сте на онзи, комуто се покорявате. Било греха, който кара смърт, и на послушанието, който кара живот и правда. От тебе зависи на който послушаш. Затова Словото Божие сами се казва, никой не може да го на господаря. Защото ние ще обикне и ще набразим. Няма как да обичаш този свят. Всички похоти, всички страсти, всички това, които всички мръсоти, които продава света. Същата вела, аз съм християнин, не трябва да ходя на църква. Ма чакай. Ти не ходиш на църква, ама цяла седмица къде си? Цяла седмица похотите на света, върши грях след грях. Живееш повече от този свят и накъдеш на църква и кажеш, аз съм християнин. Бог не може да бъде за разбитима. Християнството е всеки ден. Бог вижда всеки на разбитима. Църкви много хубави всички. Въпросът е бъдно какво става с нас. Така че, това е много важно. Сега, много хора в този свят казват, няма време за Бога, няма време за църква. Знаете колко път съм канал много хора в този свят. Така че виждам много хора около вас. Има едно магазинче. Там отивах често преди с моторчета. И отивах там и много хора минават там. И аз ми каня на църква и казват, пари, уважавам твоята вера, уважавам тебе. Обаче аз нямам време за църква. Имам толкова много работи да върша. И почва да ми извижда колко много работи има да върша. И аз казвам, добре, този, който дава живота, този, който дава времето, този, който дава здравето, този, който дава възможност, таланти, той е той. Всичко е той. И ти нямаше да дойдеш един час преди да кажеш, Боже да благодаря ти. След това разбие, този живот се заминава. Стъпка в сън отива. Екклесиастът 3 глава 1 стих, Соломон казва така, има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Няма такъв термин в Библията, няма време. Няма време, казваме ние. Бог винаги има време за нас. Когато се молим, Бог не чува, Бог отговаря. Колко повече наистина ни трябва да има време за Него. И сега, в Исаия 6 глава, сам Бог говори за себе си, вижте. Казва така, помнете предишни неща от древността. Защото аз съм Бог и няма друг, аз съм Бог и няма подобен на мене. От началото аз издявам края. От деня термина не станете още неща. Аз казвам, навинете ми ще устои и ще извърши всичко, което ми е угодно. Така, аз съм Бог и няма друг подобен на мене. Сега, при някакъв хората казват, ама, защо трябва да ходя на църква, защо трябва да се моля? Еми добре, карай си така, бе. Карай без вяра. И къде ще ти отида целия свят? Словото Божие каза, света, знаеш, че Бог ще да пада. Това е истината. Но Библията така, че Матей 25 часа каза така, че ада и огнят звезда са направени създания за дявола да падналите ангели. Но за жалост, когато хората отворят Спасителя, за жалост ще приемат тази вечна участ за себе си, защото не приемат Господа. И така, че от всеки един човек зависи къде ще прикара вечността. И Словото Божие началото каза, Бог каза началото, че Бог създаде небето и земята. Той каза, ден първи направиш, което видимо. Ден втори, казваш как стана. И този, който направи небето и земята, каза Словото Божие, ще дойде ден, когато ще каже край на всичко. Край. Както има начало, така има край. И каза така, а Господ не забавя това, което съм ви описал. Според как някой смята добавянето, но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погине никой на всички да дойдат на покаяние. Целта на Бога е повече и повече хора да дойдат при Него, да чуят за Него, да се спасят. В Откровение 1.7 казва така, Откровение 1.8, извинявайте. Това са думи на Божие Слово. Аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който е бил и който е всемогъщият. Сега той каза, който е бил. Говори за минало настояще време. Бог е винаги, Бог е вечен. За Него няма минало, няма настояще, всичко е днес. Той пише за нас да го разбираме. Той е бил този, който направи с небето и земята. Бог Авраам, Бог Исаков, Бог Яков. После виждаме Христос преди 2000 години. Но всичко това е пред Бога днес и сега. Затова никой не може да бъде да изненада Бога с нещо. Бог вижда всичко днес и сега. И сега, Словото Божие казва, че Евреи, 1 глава, 10-12 казва така. Това са много тези стихове, които има за края. Казва така. В началото ти, Господи, си основала земята и дел на твоите ръце са небесата. Те ще изчезнат, а ти ще пребъдваш. Да, те ще увехтят като дреха, и като дреха ще ги свиеш, а те ще бъдат изменени, но ти си същият и твоите години няма свършат. Колко чудесно слово. Този, който плана на Господа, има вечен живот. Той е в ръката на Бога. Животът е в Бога. В Колосяните ти казва така, животът е скрит с Христа в Бога. Слава да бъде Господа. От нас колко се скривище. Помните, когато Бог избави Лот,
Кой каза ангела на Лот? Вижте, те са думи, които са актуални днес. Бог каза на Лот: Лоте, бягай за живота си. Интересната. Защо трябва бега? Каза и не поглежда назад. Ще кажа защо. Назад, когато няма назад, към миналото. Миналото винаги връща към миналото. Гледайте напред, не седем свяра напред, продължаваме свяра да върнем напред. Бог иска да не съживяем миналото, но да го объртим. Добре, миналото. Иска да вече нов живот. Самия Бог казва Словото Божие, Евреи 10:17 така: и греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. И сега, в Римляни 9:30 казва така относно нашата вяра в Бога. Този, който вярва в Бога, значи никой няма да се посрами, никой няма да съжалява. Казва така: ето полагам в Сион камък, о който се спъват, и канара, в която се съблазняват. И който вярва в него, не ще се посрами. Става дума за нашия Господ Христос, който е канарата. Който плана на Господа, никой няма да се посрами. Слава да ви на Господа. И даже има език в Еремия, да са много силни стихове. Еремия 17 глава, само да ги намеря сега, 17 глава, да са много силни стихове, които имат и днеска значение, и така значение на църквата. Казва така, Пети казва така, Пети: така каза Господ: проклет да бъде онзи, който се оплава на човек, който прави плътта своя мишца и чието сърце се дълчава от Господа. Някой казва така: аз съм богат, аз имам всичко вече, едва не мога да се прави цял живот. Имам вече много пари, всичко ме наред. Чакай. Живот ти къде е? Живот е в ръката на Господа. В Йов 12 се казва така: живота на всеки една тварь е в ръката на Бога. Ако Бог затвори, заминаваш. И тук вижте кога се случва: благословен да бъде онзи човек, който се оплава на Господа и чието оплаване е Господ. Благословен да бъде. Когато нашето оплаване е в Господа, от кого се присъединяваме? Словото Божие каза: не се присъединяваме какво ще ети, какво ще пити, какво ще учите. Бог е замисли всичко, така че важно е да държим вярата в Господа. И сега, искам така малко да продължим за това време, което живеем, да видим какви са симптомите, ако мога така според Словото Божие. Това, което те препреждава Господ. И наистина, сега някой ще каже: в лицето на земята стават много неща. Да, стават много неща и сега се опитаме с Божията помощ стъпка в стъпка да видим определени неща, които така са ясни очертания, ако мога кажа. Защото ще кажем, винаги в света имало войни, винаги имало глад, винаги имало мизерия. Да, имало е така, но в момента се случват много динамично по същото време на различни места. Някъде има глад, някъде гонене, някъде има земетресение, някъде наводнение. Словото се изпълнява. На много места сега. Някъде има места, където се парят църкви, горе в Азия, парят църкви, християни ги убиват. Има други места гонения, други места земетресение. Има войни в Русия, Украина, Израел, Палестина. Сега Израел, Иран ще има скоро, да се готви там. Искам да кажа, че света вече не е същия. Света стане едно несигурно место за живота. И миналото в тази несигурно место, Бог се съваем за него. И тук Словото предупреждава сега в Матея 24 глава, ще казва сега. Тук има някои неща, които са важни да ги разбираме. Нали, като цяло сега, ако мога да кажа, Библията говори в Матея 24 глава, Марка 13 и Лука 21 и казва, че ще има заблуди. Ще има войни, слухове, глад, мор, трусове, размерици, ще има и ужаси. Така казва Словото Божие. Това е Словото, което предупреждава, че нещата, които ще бъдат. И те стъпка всяка ще се слушат. И въпросът е: ти къде си? На кого се държиш, на кого се оплаваш? Ако гледам постоянно новините, само лоши неща. Само последните новините ще видите 90% само лоши неща. Къде станало войни, къде има глад, къде има това е света. Но в Словото Божие Исус предупреждава, казва така. Матея 24 глава 12 казва така: и понеже ще примножи беззаконието, любовта на височе охладнее. На който си до край, той ще е спасен. И това благовестие на царството ще бъде проповядано по цялата вселена, зрително на всички народи. И тогава ще дойде свършекът. Има няколко стъпки тук, които ще дадем сега. Първо, ще лъжи беззаконието. Греха е страшен, вижте. Библията каза: заплата на греха е смърт. Единственото нещо, което Бог не обича, което не може да ги благословя тази греха. В Библията каза, че Бог, понеже твърдия свят, не може да ги благословя на греха. Бог избра да ги за греха, напротив за тази смърт Христос, да влезе греховете. Сега, помните в случая в още Битие 6 глава, Бог, когато видя поколението на Ной, видя сърцата на хората: само грях, посяна само зло, избра Ной и семейството му, съпругата ми, тримата на 8 човека, Ной въобще спасиха тогашния свят. И тогава почна много. И грехът е страшен. Битие 18 глава, 19 глава, когато Бог дойде при
Авраам и го предупреди, че отива в Содом и Гомор, да види кое е положение там, защото там наистина чул, че става много грех и грехът се казва силно до небето. И тогава Авраам каза, ако ме 50 човека правиш и покажеше, че накрая стигна 10, се надяваше Лот и да има 10 човека около тях, и Господ каза, няма ги погубят, ако са 10 човека. Но какво стана? Отиде там и като видя какво стана, Бог каза на Лот, вземай близки хора около себе си, жена си, дъщерите си, зетерите си и щедрите, защото тук ще потъпя. Тогава, когато Лот каза на бъдеш зетиме, те се пресмяха, казаха, как ще бъде това? Не може да бъде. Както и днес, когато говорим благата вест за света, хората се пресмиват. Казват ми, не може да бъде това нещо. Аз искам сега да живея. Много пъти говорят си, искам сега да живея, ама чакай се така да умираш. Просто бягай за живота си. Истинският живот е в Христос. Амос пеше да сказа така, потърсете Господа и ще живеете. А Еремия, даде трябва да сказа, и ще я потърсите. И ще я намерите, когато я потърсите цялото сърце. Така че няма извинение. Всеки човек, който иска да се търси, Господ го намери. Сега. И идва тук вече нещо, което Словото Божие казва, че беззаконието и има, даже тук връща Петър, момента, в който Бог потъпи в тогашния свят, да каже, че когато той като е писал, Бог изпълнява. Да, при него казваме, това не е Бог. Да, това е Бог. Бог е свят и Бог наказва греха. И ако човек живее в греха си, и нещо заплата на греха. Но ако вярва Господ, ще бъде вечен живот. Рима ще да си казва така, защото заплата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот, вечен живот. И казва така, тук дава така, защото те съзнателно говорят за хората, забравят това, че с Божие Слово от начало имало небе и земя, стоящия зън на водата и посред водата. Но пак тогава, посредством тях, тогавашния свят, потъпен от Бога загина, за дома времето на Ной. Така със същото Слово и днешните небе и земя са натрупани за огън. Пазен от деня на страшния съд и поглътнен ще си човеци. Виждаме, че има вече натрупан за огън небе и земята. Това е страшно, страшно. Ще бъде, не знам, после неописуемо. И тогава може много хора, днес, които са чували, за Бога не са приели, ще станат това време и ще кажат, защо тогава не приехме като време? Зато има време, ще Писание 55 ще казва така, ако не ще гласа на Господа, Евреи 3.15, не заклят сърцата си. Търсете Господа, къде може да намерите, призвайте го да е близо. Така че има време, в което Бог идва при хората. Наистина човек трябва да внимава да не пропуска това време. Сега, казва, че понеже ще научи беззаконието, греха е страшен. И ще да ви кажа, че във времето, когато Бог извеше с тебе, по времето на Ной, в тогашния свят, имало много грех сигурно. Обаче сега грехът, че се примножава, се стана още повече. Обаче, това, че става повече, Бог е добър си още, Бог разкида времената. Обаче, всичко е до време. Ще е време, когато Бог ще е край. И наистина трябва да знаем, че ако Бог днеска наистина показва милост, ще е време, когато в край ще затвори картината и тогава ще бъде жалко. Много хора, които са чакали време, има хора, които казват, сега съм млад, искам да поживея сега, като среда тогава ще добре благословя, ама времето не е твое. Утре днес ще има ден. Не знам кой ще стане от времена. Така че приеми Господа, докато е време. И в Исаия има много хубав стих, който е така, който е много силен. Исаия 26-21, именно говори за последното време. Вижте, това не е шега работа. Така че човек, когато чуе за Бога, трябва да се прави равна сметка, къде иска да живее и с колко иска да бъде. Така, казва така, Словото Божие така. Ето Господ излиза от мястото си, за да накаже жителите на земята за беззаконието им. Когато дойде в това време Бог да излиза да наказва, страшно тогава няма спасение за никого, жалост. И важното е, ние като разбираме, че в Словото Божие така, а Господен е широкът кралец, когато не беше принес поджение, а стихиите на жени ще стъпят и земята, и когато се върши на поле, ще изчезнат. Тази земя, в която инвестираме, правим големи къщи, хубави мебели, всичко правим да е хубаво. Някой има 2-3 къщи, някой има повече. Добре, имаш всичко. Но това е тази сигурност. Това е сигурност за тази земя. Това е една фалшива светност. Но за небето е необходимо покаяние. И се излиза покаяние. И каза така, проче, преди това ще стъпи, какви трябва да сте вие свято живение и благочестие. Като очаквате и ожидате да ходите на Божия ден, да е вечността. Поради което небето и басмено ще стъпи и стихиите на жени стъпят. А според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в която да живее правда. Вчера колко ясно казва някакво сега. Той е свят, всичко като виждате, после няма да ще изчезнат. Ама как ще стане? Де ми си как ще стане? Това е истината. И сега, Словото Божие даже казва наистина, че
любовта ще охладне. Това е любовта много нещо. Ще кажа, що сам Бог е любов. Когато любовта изчезне от църквата, от общението, това става една религия. Вижте, самия Бог е любов и Бог каза, този, който не люби, не е познал Бога. Това е много силно ответимо. В първи Йоанна, вижте кога сега Словото Божие. Аз казвам, любовта е като един индикатор за християнството, за вярата. Да, и времето, колко почне да наближава към своя край, любовта ще отнема към Словото Божие. Вижте как сега. Възимени, да се любим един други, защото любовта е от Бога. И всеки, който люби роден от Бога и познава Бога. Който люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Интересна работа. Много хора искат да имат вяра в Бога, да имат само вяра и общение само с Бога, без да имат общение с никой от църквата. Това не е християнство. Словото Божие казвам, как ще учиш Бог, когато не виждаш, когато мразиш брат си, когато виждаш. Така че по любовта, която показваме към брата, към сестра, към тези хора, които стоят, това показва доколко обичаме Бога. И помните, когато Исус Христос беше изпитан от един законник, който му каза, учителю, коя е голяма заповед закона? Исус му каза, първата заповед е да възлюбиш Господа своя Бог цял сърце, цял всичкия си ум и цялата сила. Така и друга цялата си воля. И втора потома заповед беше да възлюбиш ближен като себе си. Кой е ближен? Този, който е в нужда. Това не са твоите хора, които всеки не нуждае се. Помните Самарянина, който беше в нужда. И човека, какво направи? Той не казва, този не е наш, този не го познавам. Той просто помогна в нуждата. Това е християнство, видите. Християнство е, когато видиш човека в нужда, да го помогнеш. Без значение. Дали е християн, дали вярваш, дали не вярваш. Това няма никакво значение. Словото Божие казва да вършим добри на всички най-вече от своите повера. И когато говорим за любовта, дали Словото Божие казва, обичайте и неприятелите си. Това става от Бога, разбира се. Бог дава любовта си нас, именно иска да наистина чрез любовта да обичаме хората. И вижте, че кажем, едно от нещата, за които Бог прибеждава в последните времена, които че наистина е страшно много така. В Тимотей, 3 глава, каза така. Тук говори за характер на хората, които имат в последно време. А това значи, че последните дни ще настанат усилни времена, защото човеци ще бъдат себелюбиви. Себелюбиви, ще обичат себе си. Това какво става, не им пука. Ние да бъдем тук добре, пък хората вънка, ако ще да ги дадат. Това не е християнство. Себелюбиви, сърболюбиви, паричките. Надменни, аз съм добре, за он е кой не сва. Горделиви, аз съм 5 лева, он нищо няма нищо. Това е гордостта страшно. Холители, непокорни родителици. Много пъти днеска виждаме млади деца, бейпове, други неща, родите не могат да спре. Те да се събират се и правят много глупости. Това е непокорни родителици. Когато събираш съвет, казва, кой си ще аз? Дъртака или да кой ще ми дава съвет на мен? Това е сега ще младиш. И това е духа на последното време. Словото Божие казва така, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече са столбиви, а не богобозливи. Имаше вид на благочестие, но отречено от силата му, също такива се странявай. Значи, много тези хора посещават църквите, неделя, стабилата, аз съм християнин. Познават пастири, познават там църквата хората, а след това пресенят се елате, ма вижте. Живеят си в този свят, са по-лоши от този свят. Така че трябва да внимаваме. И зато и Словото Божие каза, човек ще бъдат себелюбиви, ще обичат себе си повече всичко остане. Това е страшно. И после Исус каза, на който стои до край, той ще бъде спасен. Това е много силен стих. Който стои до край. Оставянето това е да ходиш с Господа всеки ден. Не само днеска повярвал Господа. Чул съм много хора, които казват, във времето, когато при 20 години Бог така силно работеше с мен, днеска нещо едва не е по-голямо. Не, Бог същия, ама ти се променил. Бог същия. Така че иска се ежедневно ходим с Господа, да прибъдваме, да постоянстваме. И тогава, колкото повече се прибъдваме, постоянстваш, толкова ще се приближаваш при Господа и толкова повече ще имаш опитност с Господа. Това е начина. В Яков каза, приближай се при Бога и той се приближава към вас. Ако се удълчаваме от него и той се удълчава. Това е истината. Сега, да устояваме в Господа, това значи да продължим да вървим в Господа всеки ден. Вижте, в един пазар и Евреи казва така. Евреи 3.14. Евреи 3.14 казва така. Защото ние участваме в Христа, ако удържим твърдо до край, получава суверенност. Сега, за мен апостол Павел, помните, когато в Тимотей каже така, вече настава времето, когато аз се светя, отивам от този свят. И кога казвам? Аз се подвизах доброто воинстване.
Пътя свърших, вярата опасих. Значи ние знаем, че има в една борба. Дявол е тук. Дяволите тук. Мечтите тук, но пък е с нас. Но този, който е вас е по-велик, този, който свете казва Словото Божие. Така че, макар да преминаваме през битки, през различни моменти, болести, страдания, немощи, Бог е с нас. И Бог е дал сила да побеждаваме, да преминаваме пешката. С Него, разбира се. И важно да казва така, ние участваме в Христа, ако отърнем твърдо край. Значи от нас искам, без да ще коста стас около нас, да продължим да вярваме в Него, да го сядаме и да вървим с Него. Сега, да продължим да вярваме в Него без значение какво става. Евреи 10.25 казва така. Евреи 10.25. Като ни представим да се съберем заедно, както някои имат очи да представят, да се обещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате детето мъжава. Това е, където наставлението от Бог към нас. Колко повече времето мъжава, толкова повече се съберем да общуваме. Защото ще има много причини, които не сега ще кажат хората. Понякога тя да отчуждава хората, така. Ама това са такива, те са хората, 30 причини да не бъдат на църква. И дяло точно това страй. Да настава човек против човек. Разбирайте ме, Бог не обича и Бог да съберем един други. Въпреки нашите различия. Никой няма еднакъв всякакъв. Но Словото Божие каза, приемайте се един други, такива, които сте, както Бог Христа приема вас. Римляни 5:18. Така че, трябва да се приеме такива, които сме. Да, всеки си има своите косури. Обаче, това, което Господ ни казва, че това благовестие трябва да се проповядва по цялата земя. И тогава ще е края. Ще това благовестие, което Бог е оставил за нас, именно ще душим Божията воля. Ето така ще говорим на хората около нас. Който иска да вярва, това е техен избор. Когато си беше на тази земя, той не го сила, не го караш в кошарата. Той ме проповядаше и вървеше. И който вярваше, вървеше с него, който не искаш, ще се заминаш. Но Словото Божие каза така. Той ни показа пример. Тогава Исус ходеше в цяла Галилея, получаваше в синагогите, им проповядваше благовестието, царство, да се яви всяка болест и всяка немощ между людите. Това върши от първия Христос. И в Матия 9 глава, тук пак е интересно, само ще прочитам накратко. И Словото Божие казва така. Тогава Исус прекараше всички градове и села, да получаваше синагогите им, проповядваше благовестието. Слава да бъде на Господа. И сега, и тогава казва, че дойде свършекът. Когато това благовестие е посетено за цялата земя и всеки чуи за тази благовест, ще дойде край. Аз мога да кажа, че края наближава, защото почти няма по цялата земята място, където не е проповядано. Особено по празници земите, по Рождество Христово, Великден, писат се навсякъде по целия свят, вече има интернет, навсякъде по-способ ще няма. Така че в този аспект времето наистина толкова последно, че не мога да кажа. Всичко вече към края си. И въпросът е казва, тогава е свършекът. И наистина трябва да бъдем готови за този момент. Сега съм казал две опасности, които се предписват християните, накратко само ще споделя. Едната опасност е от духовния живот. Знаете, понякога има хора, които оплават и решат само на благословението. Благословението, ти само благословението. И виноват. Едва не всяка втора дума, аз съм благословен и се искам да почне. Бог е благословен, да, обаче някакъв път става така, че самото благословение ще ми се главата. Толкова ми широко от тях, че няма време за молитва, няма време за църква, няма време за нещо там. Защото очаква само някъде нещо да дори. Вижте Словото Божие така, но внимавайте на себе си. Да не бидете на сърцата ви от прияждане, пиянство, житейски грижи и постигне отделен запад като примка. Примка! Значи, понякога всички неща, този лук, този холста, Бог ги допуска, ама дявол ги употребява. Примка, кой държи? Оня, лукавия. Така че, по-добре с Господ говорим. Бог казва Словото Божие, няма да стае, няма да забрави. Някъде, вижте, самия Соломон в притчи казва така, 30 глава, 7 стих. Господи, искам нещо от Тебе, не ми лишавай. Не ми дай богатство, да не ме с гордия да каже кой си. Не ми дай скъдност, да не ми да откана наказан и да се греша. Дай ми хляба на времето, което не се полага. Наистина трябва да точно да живеем скромно. Самия апостол Павел Филипяни каза, научих тайната и да им и да нямам. Да се хъпи след часовани, който не подкрепява. Така че, не е може на тази земя да видим колко човек пълен и празен. Бог няма да оставя, разберете ме. Иска да се вяра в Бога. Иска да се плани. И тя ви каже, именно чрез изпитанието тогава се изпита нашата вяра. Представете си, ако всичко вашия живот е тип-топ на 100 градуса, 100%, тогава кога ще имате нужда от Бога ви? Кога ще викате към Бога? Кога ще имате нужда от Него? Има тогава, когато човек е в немощта си, когато минава през долната мръсна сянка,
Когато има проблем, тогава викам Бога. И тогава осъзнава, когато ме отговори, тогава да дава желача тема. Псалом 55 днес казва така, и през един напас, и аз ще избавя, че ще я прославиш. Така че ще има един напас, ще има и другата мръсенка, но Бог няма да се, Бог няма да забрави. И нещо, което може да искам да кажа сега, още относно това. Има първата паса беше охолството. Втората паса е, че идват учения, идват проповедници, които проповядат това, което хората се да слушат. Само красиви неща, само хубави неща. Дайте ушите им. И обикновено църкви, където се проповядат такова слово, са винаги пълни. Винаги са пълни. А църкви, където се говори за греха, за освещението, хората не искат да слушат такива неща. Хората искат само красиви неща. И Словото Божие казва така, защото ще дойде време, когато няма да репят здравото учение. Но преди да се ребят ушите, ще натрупат почти по своите страсти. Като натрупат ушите си от истината, ще го бъдат към басните. Обаче къде иска път? Но да чуя, че бегай, бъде редванчичко, поне страдание и да държи делото на благовестието, изпълняй службата. Не се притеснявай. Всеки сам да избира. Така че гледайте колко е пълна и колко е празна. Гледайте какво се говори. Да се говорят именно Божието Слово, това, което води към небето. И сега, това, което днес Бог ни пробуждава, че има на място, което се има. Филипейте днес казва така, защото нашата граница е на небесата, отида чака Спасителя. Нашата граница е там. Така че, сега, последните кажа, ще дойдат подиграватели. В Словото Божие Петър казва, да, ще има хора да се подиграват. Относно това, което преминаваме, някакъв не си Божи лица, що си болни, ако не си Божи лица, що това е, що не това. Добре, няма проблеми. Ние преминаваме през много неща. Божи лица сме, обаче знаем, че не минаваме сами, Бог е с нас. И нещо, което е важно. Последните кажа, дойдат подиграватели и Бог се да предпази, вижте, още самия апостол Павел, в Деяния 20 казва така. А знаете, че при мое заминаване ще влязат между вас свирепи лъци, говори за лъжущите, които няма да живеят с столото и от самите вас ще взимат човеци, които ще говорят извратено и ще учат ученици себе си. Значи сега да виждаме, че дявола няма да бъде само в този свят. Той ще се опита чрез неговите служители да влизат църквите, наистина да опустошава. Това е много важно. В тези последни времена да ни представяме да се събереме, да следваме здравото учение, не просто някакво учение, здравото учение. Защото вижте, това учение, което върху небето, това учение, което Христос е остал, всички други работи са философии на този свят. И тези неща ще се премножават, философията ще се премножава, но трябва да пазим себе си, вижте. Сега ще още няколко стига само, накратко само, да знаете какво става. В 1 Тимотея 4 глава, първи стига така, това е за последното време. Духът изрично казва, в последни времена някои ще съпят вярата, ще измамни духове без изключение. Измамни духове без изключение, вижте какво става. И сега, какво да правим ние? Ще бягаме от тези неща. Когато чуеш някой говори неистински неща, с тия работа, няма да слушаме. Сега че има да много неща. Нека да пазим себе си в истината. И другото, което е важно, вижте, говорим за другия берег, това е берега на отстъплението. Какво значи това? Има хора, които отстъпват съзнателно. И казват, там не ми се ходим, там не се ходим, и видят остава сам със себе си. И накрая започва да разбира, че никъде не му е добре. Разберете ме, ние не отиваме в църквата, защото ми е добре да бъде някой то сериозен. Ние отиваме в църквата, защото Бог е там. Искам да бъдем в Неговото присъствие. Бог каза, двама и трима в моите име, там съм и аз. Така че не трябва да допускаме да има отстъпление в църквата. Помните, когато църквата, първата църква, когато дойдоха ученици при Христос, и тези ученици началото казаха, Господи, в Твоите име безсъдие се покоряват, стават много чудеса за мене. Господ им каза, не следват за тези неща, радите, че имената ви са написани в небесата. И тогава малко по-късно, Йоанна 6 глава, тези хора, когато Исус почна да говори за който не пият кръвта ми, който не иде тялото ми, няма смен дела вечността, те казаха, тежко е това учение, кой ме да слуша? Първа стъпка, ти каза, отстъпи към след Господа. И тогава Господи при Петре ми каза, и видиш кой е Петре? Петре каза, Господи, при кой отивам, само при Тебе има доминичен живот. Виждаме, ето, ученици станаха, апостолите се останаха. Въпросът е, сам човек избира от кои да бъде. От тези, които тръгват или от тези, които остават. Иска се устояване, разберете ме. Никъде не пише, пътя ще бъде много лек, но Бог не дава сила да оставим с него до край. Това, което е важно, вижте, да знаем, че има отстъпление, но трябва да пазим себе си. И в Словото Божие казва така, вижте, в Тимотей, това са много важни приоритети и трябва да пазим себе си.
Тимотей, 13 казва така, ане щити човеци, измамици, ще слушат повече и повече, като малите бъдат мамени. Ще има, колкото искате. Но въпросът е ние като християни, в кого стоим. Апостол Павел каза към Тимотей, внимавай на себе си и на поучението си, защото като правиш това, ще спи себе си и шатите си. Учението, Словото Божие, това, което наистина ще ни дадем. Наистина изходния път. Слава да бъде на Господа. Нека Бог да благослови. Нека това Слово сега създадение. Нека да знаем, че наистина никой не трябва. Бог ни дава така ясно Слово. Да внимаваме времето, което живеем и да не се подаваме на това, което става в този свят. Напротив да кажем, Господи, искам да с Тебе. Искам да ходим в истината. Да, в този свят може да стават много неща сега. Казах им, проповядват се много красиви неща, благословение, само красиви неща. Даже има и хора, които обикалят с тръбички, раздават по църквите, дават парички, да неща. Знам тези неща. Има такива сектанти. Обаче пазете се. Бях горе скоро с едни хора. Те ти помагат, казват там, дървата на цепили. Ти направо ви казват, пазете се. Те ще насипят дървата, утре ще вземат душите. Така че, внимавайте. Следвайте Господа, следвайте Словото и нека Бог да благослови. Амин. Гале! Нека се молим сега накратко. Святи небесен Татко, пред Тебе си може в този час. Благодарен си Боже, днеска човек си прекрасен ден. За тази нова възможност, която ни дава, Господи Боже, отново се потим в дълбините на Твоето Слово, Господи Боже. Ето Боже, разгледаме от времето, в което живеем. Ето времената наистина, Татко, са усилни. Виждаме предупреждението, които ни дава в Словото Боже. Дава ли сили, Господи Боже, това, което слушаме, това, което се проповяда и да стигнем в Него, Татко.